Здравейте, денчики, аз съм F1 Sprint, с мен е BalMP и днес ще играем пак един стънт рейсинг алей с него. И днеска ще, както знаете в миналия клип, преди 3 дена, те щупих. Илян го бих, но днеска се връщаме за реванш. Приемаш ли този реванш, BalMP? Не, ти трябва да го приемеш. Въпреки че не знам къде си. Оти не покажа къде си. Там горе. Съжалявам. Пак ли си то смешнико, бе? Тук те вземем, Иляне. Добре. Ти предишния път така каза пък. Да, обаче предишния път. Мале, това съм най-отзад, бе. Постава. Не съм най-отзад. Кефиш ли са? Ко стана, бе? Ще го забавя, бе. Не знам. Така са го направили. Пази се, бе, пич. Бах, мама, аз лета, бе. Пич, аз лета. Аз не летия. Тос пък. Къде се товари пред мене, бе? Пати пичовата. Таз кадна кола. Ах. Ужас. Четвърти съм. Аз съм на 9-та позиция, не се оплаквай. Този пич ми даде буст малко, на 6-та позиция съм вече. Ужас, завъртяха ма. Бах, ма. Motherfucker. Че ли го? Да. Все едно играят CS. Ай, ма. Стой се, ще... Крис, погледни ни назад. Ще го гледам. Сега след малко ще ме видиш отпред. Айде, обаче няма да си отпреди никога. В тази сезония няма да си отпреди, чести казвам. Пред теб ли е? Да. Сега ще видим. Ако си пред мене, ще ти купа бим буза утре. Какво правиш, бе, маумник? Сега ме бута! Какво направи, бе? Съжалявам, няма да има бим буза. Да. Добре. Кристина ме провали, бе. Кой съм те провалил, отпути се. На 7 позиция съм заради теб. Аз съм на 4-та. Даже на 8 съм. Колко минути това състезание, бе? Не знам, 3 обиколки. Значи има време да навакса. Един излетя тук пич. Но мога си няма да можеш да ме вземеш. 3 обиколки е все пак. Бе, това да го гледам. Бах ти буста, човек. Пазете се, бе! Какво правите тук, бе? Може даже... Човек, нямам шанс да те взема, то ми пречат. Па ще го кажем. Виж, ако ме вземе сега, купувам ти утре бим буза в бомбони. То аз имам, така че... Нямаш. Имам. Взима ли се? Да. Да, бе. Да, бе. Почнаха ли ги продават устнице? Не. От Пловдив. Стой сега. Ти знаеш, че куклите може да се събарат, бе? Да, знам. Я пробвай. Не искам. Знам, че може. Трети съм, човек. Зината. И то на мен ми супер много попречих, така че... Ама аз какво съм ти попречил с нищо? И ти ми попречи, после... Глупости, ама ти ме завъртя, човек, ти ме завъртя. Това е мега епик, бе. Това е епик. Епично е. Аз съм на 6-та позиция. Пред мен има 3, така че не бързай много. Аз съм на 2-та. Аз съм вече на 5-та. Аз съм вече не знам на къде. Чакай само да не си това пред мен ти пък. Аз съм на 2-та, няма как да съм. Сега ще видя. На косъм, човек, от аз ще бъда на рампа да ме опи. Сгимата. Да знаеш, искаш да видиш сега след малко как пише F1 Sprint 4-4 на първа позиция. Аз съм на 4-та позиция, пред мен е 3-тия. Май няма да завърши първи.
То сме тунегола на колата, май. Ужас. Каце бе, мамо да е. Воя, викам, зад мен има още, пак те много са надалече. Аре, набери бе таратайка такава. Е, тук ми е сега шанса да го взема, Иляне. Е, това е. Как ма спре. Ей, мамо. Със сигурност, ако се апгрейда на тази кола, нали, ако се купя, се апгрейда. Аз съм на трета позиция. На коя? На трета. Боря се за третата, по дяволите. Един ме преобърна. Фак. Аре, то знам ли са босни, бах ти добре. С теб те видях. Ти сега ще излезеш от тунела. Да. Се видях теб. Моето къде си не видял, аз пак те взимам. Ти ако знаеш на мен какви неща ми правиха отзад. Буквално отзад. Аз съм до Леонардо. Чакай, че при мен има някакъв джигитаец ме. Питва да ме блъска тука. То си яко знае как да карава, но... Борим се за първа позиция, Иляна. Аре, искам да го пребът някъде, ей. Бич. Аре, засили тази таратайка, айде преби го, бе. Този ми изпревари как става, бе. О, прецака се. Айде, Леонардо. Пребаха ли тая? Добре, аз отново Кой сега е на първа позиция? Спринтака, мадафака. Аз теб те виждам, бе. Аз съм малко зад вас, погледни на картата, ако искаш. Шо, бре? То забусалата. Как се... така се гледаш назад. Ти на трета позиция ли се? Да, бе. Ще правиш, бе? Пърля се. Бой! Аз летя. Това за като каза, вие ще финиширате вече. Айде! Айде! Дай! Мадафака! Не, изпревариха ме даже по дяволите. Това е, виждаш ли какво означава шампион, виждаш ли? Чакай, бе, шо не свършва състезанието, бе? Това е. Какво става, бе? Какво става, бе, човек? Аз минах финиша някакво. Какво? Какво? На 12-та позиция съм, от трета на 12. Как бе, аз финиширах? Добре, защо не финиширах, по дяволите? Аз изпуснах финиша. What? Леле. После гледай и клипа и се смей, човек. Ужас. От трета позиция на 12. О, не. И, дами и господа, сега ще видим дали Бал МП ще ма вземе. Взимам си модифицираната кола. Той път съм с моята кола. Да. Сега нямам шанс да те взема аз, защото е пусате къстама. Мале. Сега ще видим. Оти няма шанс. Защото не ми е на макс. Абе защо си толкова грозен скина, бе? Не знам, аз съм го пипал, то така от самата игра така ме направил. Така възимах всичките. Тук ако има хора с новите коли, значи няма мога да ги взема. Има. Има, ама не знам дали са късам това. Вай, значи не мога да взема. Гледай как се стрелят. Взмах го, бе. Пуска това, бе. Този какво иска от мене, бе? Крис. Аз запомних с какво за енторност и сега ще вира сметката. Оти няма такова, Чули кой като взе? Как му... Крис. То аз бях на first person и светли. Виж ли като как спее, бе? Да. И сега заради това ни сложат копират. Какво става тук, бе? Направо ще отида там откъдете на този ниски език, дето ми пее, не знам къде ще го вкарам. Наш човек ще... Ужас. На коя позиция си?
шеста. Окей? А? На коя си ти? Четвърта. Вече пета. Браво бе, браво, браво, браво. Седма. Седма. Да. Аз съм на четвърта. Ужас. Ужас, брат, ужас. Шо кажем? Ти шо ще кажеш? Нищо. Не, аз ще въземам, смисъл. Аз ще настигна, няма проблем. Защо? Але, тук заря има чак. А? То имаш и заря даже. Вай да. На мен свет ми се завива така. Какво става? Какво става по дяволите? Ко стана? Не знам, на мен... Ужас. Аз не знам... Мале, този тука добре ли е, бе? Бай, това забърна. Как изфърча? Ого, аз съм на пета позиция, на коя си? Опитвам се да стана на трета. Оти. Защото съм професионалист. На трета съм. На трета съм, обаче то сега като ми взема от буси ще ме смачка направо. Аз идвам. Ху. Don't... Това на обиколки ли е, бе? А? Ето, вече съм на лап 2. Идвам, Иляне. Диша във врата. Сега ще ми дишите ми ръжите крака, идвам. Бой, чакай. О, край, взимам, бе. Ах, как ще я се преба. Ща, бе. Е, така като се обърне камерата и не знам какво става. Защо съм шести? Защо съм пети? Аз съм на трета позиция. Виждам, ама вече възмах. Четвърта, Иляне, виж кой за теб, бе. Бой, ужас! Ужас! Катастрофирах! Марафака! Тъй става. Като смея. Ти ще ме достигнеш сигурно до края на състезанието, защото По-много ясно. ти е къстъм колата, иначе няма шанс, просто никакъв. Как че нямаш шанс, бе? Нямаш. Излязахме от състезанието, няма да настигне никой, чести казвам. Край. Още съм 6, добре. Мале, как съм на четвърта? Как съм на пета по дяло? Какво става тук, бе? Този... Ужас. То стана някакъв бък, най-вероятно. На коя позиция си? На четвърта. Пише. Ето го този, бе. Този ме настигна, бе. Но сега Илянката му показа кой е по-добрия. Пак изхвърчах, бе, мама му.